Горката кяра. И това да е лош късмет. Един СМС да ти разбие семейство. Ако трябва да сме по-точни, не е един СМС, а една мърла на 23. Не навършени. Айде да не струпвайте всичко на момичето, а? Ние много често казваме, това сякаш не беше ти, или говориш така, сякаш говори някой друг, или не мога да повярвам, че аз извърших това. Той някакси, то се съдържа в езика ни, тази непознатост. Събрали сме тук всичко, което ни е важно. Тази машинка се превърна в черната кутия на живота ни. Случилото се с Киара и Диего. Не, вие представете ли си колко други двойки биха се разпаднали, ако поне един имаше достъп до телефона на другия? Телефона е така някакси иновативен атрибут за общуване, но мисля си, че телефона и всякакви електронни джаджи, които аз лично обожавам и мисля, че те са така един особен белег на прогреса ни, цивилизационен, всъщност те никога не биха заменили духа, душата, така нашето пътуване през нашата предписана съдба напред. Аз никак не държа да ти знам тайните. Ако имаш любовник, скъпа моя, не желая да разбира. Ако имах любовник, скъпи мой, нямаше да предложа тази игра. Ами ако я предлагаш тръпно, защото имаш любовник и желаеш и най-накрая да бъдеш разкрита. Какво имаш предвид? Така действат серийните убийци. Нарочно оставят след себе си куп следи, за да бъдат разкрити. Защото не могат сами да понесат бремето на делата си. Самия човек е едно ковчеже на Пандора, който крие толкова много всъщност тайни, но накрая, след като знаете от ковчежето на Пандора изскочат всичките болести и неприятности, всъщност изкача надеждата и ми се струва, че това е някакси есенцията на нашето представление. То е злободневно, но в същото време носи една екзистенциална надежда в себе си. Не предобре, еле! Гледайте както се разтрепери ръката! Хри валяваме! Не, сега настоявам да го вземеш. Обаче и ти ще ми дадеш своя. Моя? О, чудни неща ще намериш вътре. Вълнуващи съобщения. От педиатъра и от сестра му, която пита за майка му. И защо те пита? Защото ти не вдигаш! Бянка, ти би ли си дал телефона на Козмо? За какво? Той дори не се заключва. Ама тя и да го даде, аз не го е. Текста беше продължение на директора на Театър София, Ириней Константинов. Аз преди това не го бях чел, не познавах текста. Разбира се, познавах екранната му версия, филма на Пауло Дженовезе, Едноимения. Това беше едно от предизвикателствата на работата ни, как един по-скоро киносценарий, защото това беше киносценарий адаптиран за сцена, но той все още съдържаше в себе си своя киногенезис. Как това да се преработи и да се преразкаже през сценичен език. Никой от нас няма тайни. Това ли да разбирам? Всички с изключение на Диего сме ангели! И какви тайни ги има? Да имахме тук всички си знаем и къртите зъби. Дано ви остана на някоя тайна, иначе сте адска склука. Някакси на повърхността, като че ли темите са нашето така общуване през мобилните апарати, през интернет пространството, но всъщност в дълбочина темите са доста по-архетипни, доста по-сериозни, доста по-изконни, бих казал. И всъщност това е темата за това, че човекът не е, че човекът е много същества в едно и че всъщност ние никога не можем да познаваме изцяло човека. Има елементарни правила за чукане. Като си решил да чукаш нещо младо, ами трябва да внимаваш на книг. Козимо, какво говориш? Чакай малко! В коя картинка по-точно? В триенето на SMS-ите или в криенето че лайно? Не си го изкарвайте на мен сега! Спектакъл разчита на хумор. Разбира се, хумор, който проистича от парадоксалното, а не хумора от ефтината ситуационна щампа, разбира се. И мисля, че всяка една история, разказана през парадокса на хумора, съдържа в себе си надежда. Ох, добре, айде! Ето! Браво, Зима! Хора! Вие сериозно ли? Нали знаете, че... е поява на лош вкус да се държат телефони на масата. Еле! Хора, финал за купата! Еле! Еле!